Чайка никой да се държа. Тихо, просто какво ви кажа, ти ще даваш, благодаря. Моя инспектор Бокърсън, заместник началник съм. Браво! Какво направихме ние? Очакваме срещата. Малко да спреде с аплодисменти, да приключим по-бързо, че искаме да си ходим и ние. Браво! Значи, колегите ще ви напишат по една призовка. Има някакъв инцидент в София днеска станал. Нямаме представа. Нали сте участвали в протести? Да, Ние не знаем нищо. Така. По-точно да сте. Значи, не мога да ви дам подробности, тъй като документите по нарушението на обществения ред не са дошли още в Благоевград. Те ще бъдат тук утре сутринта по почтата ще дойдат, така че утре ще ви дадем повече информация. Само апелирам за по-бързо да свършим, ще минат колегите, ако искате през вас, ако искате ще слезете долу. Нека да ви разпомня бързо. И приключваме. Не трябва да се явим. Значи, Ние сме от седелци, ние сме от селата. Чакай да каже човека, изказва. Тихо. Кажи му. Сега ще ни обясниш. значи трябва при колегата във второ, на него ще бъде разпределена преписката, казва се Георги Бучков. Къде е това? Във второ район. Ма къде е Благоевград? Да го съберем до Ние Благоевград. 50 човека да дойдем в Благоевград. Защо той не дойде в Гоце Делчев и да нафиксат един по един? Ще бъде разпределен.